Казахте ли добър вечер? Добър вечер, мили родители! Тази вечер с вашите деца ще ви покажем пътят на водната капка. На една малка вълшебна капчица, която се преобразува. Ту като дъжд, ту като снежинка, а става понякога и на малка сълзичка. За тази цел ще започнем с едно филмче, което и самите деца не са виждали. Сега за първи път ще го видят, за пътят на вълшебната капка. Който не може да вижда от тези деца тук, могат лекичко така да станат, да се изправят и да гледат филмчето. Ники, ако не може, без столчето. Ето така станете, за да можете да гледате. Ма вие очите виждате, само тези деца. Вижте литка! Сега деца ще разкажем една приказка за водната капка. Приятно ми е, аз съм водната капка. Моят баща е един бял, пухкав облак. Веднъж татко реши да долее цветята за градината. И изпрати мен, водната капка и моите сестри на земята. Полетях към земята. Но вместо да стигна до цветната градина, паднах в реката. Там открих нови приятелки, които до душ приличаха на мен. Колко много бяхме ние! А реката, в която живеехме, бързаше да стигне до голямото море. С нея бързахме и ние. И ето, един ден капката до мен извика високо.